официално становище в посока на това, че една такава санкция би попречила на доставките на важни части за софийското метро. Смятам, че за всички наши граждани това е важно. От тук нататък, ако трябва да обобщим нашия разговор, след всички скандали и така турбуленция в политическата риторика, които се наложи да разгадаваме буквално, можем ли да обобщим на къде гледа България и този дипломатически път за мир, как си го представяте? България ясно показва, че работи изцяло в контекста на Европейския съюз и НАТО. И по това не бива да има две мнения по въпроса. След 20 години членство обаче е ясно да знаем, че България няма как да си позволи сляпо да следва една или друга голяма държава и просто да копира каквото прави тази държава. Време е България да има външна политика, която първо не страда от комплекс за малценност за това, че е най-малката страна в Европейския съюз. И второ, външна политика, която не се води от инерция и символни актове, а се води от инициативност. И именно това е тежката задача, която ни е дал българския народ. Да намираме начина, по който да защитаваме българския интерес, да намираме компромиси, да намираме баланс, но и в същото време да предлагаме инициативи, които са в наша полза, а не просто да следваме какво правят големите сили. Защото, апропо, и големите сили не правят едно и също нещо. И те самите защитават своя национален интерес. Така че този период на безропотно следване, без особена мисъл, а по-скоро с желание да се харесаме на някого, свърши и няма как да си го позволим. И затова външната ни политика е фокусирана върху това, да намираме именно тези инициативи, които защитават нашия интерес, които ни позволяват да се покажем като активен партньор в Европейския съюз, но също така и да вземаме стратегическа роля в региона, в който се намираме. Как си представяте дипломация с Путин? Дипломатическите усилия за достигане на мир, както аз казах, зависят от много различни фактори и тук е необходима координация и единство. Европейския съюз може и трябва да участва в този процес. Всяка една държава по-отделно от Европейския съюз няма как да участва в този процес, със сигурност България. От наша страна е важно да намираме, защото тук е необходимо да има един консенсус, който държавите от съюзи като Европейския съюз и НАТО да могат да застанат и с единна позиция да защитават и периода в последиците след постигането на мир. Необходимо виждаме и, че дипломатически усилия от страна на Съединените щати, в последствие и на Турция, бяха тези, които така подеха инициативата въобще да се говори за това, че дипломация има нужда от нея. Нещо, което сме говорили много по-рано, преди въобще мир беше по едно време мръсна дума. А сега стана ясно, че това е нещо, което търсим. Така че по линия на дипломация трябва да имаме единство в рамките на Европейския съюз, да търсим консенсус там и да работим заедно със своите партньори в контекста на НАТО, така че да може не само да бъде постигнато някакво примирие, а то да бъде такова, което да издържи във времето. Защото виждаме, че примирия се подписват и на в други географски сили. Примирие е различно от мир, да, така е. Съвсем различни неща са това. Ние да стигнем и до примирие, пак ще бъде една много позитивна развръзка на събитията. Виждате, че това е нещо, което иска Украйна. Това е нещо, което беше основното послание, което чухме и там. Прекратяване на военните действия и намиране на път напред. Последният ми въпрос към вас е следния в този контекст. Ние виждаме, че докато се водят преговори, докато няколко страни стоят на масата,